Здравейте, казвам се Радослав Недялков, имам 15 годишен опит в управлението и финансите у нас. В курса Стратегически менеджмент ще поговорим за посоката и пътя, който фирмите трябва да предприемат от тук нататък. Ще ви покажа универсалните стъпки, важащи за всеки бизнес и за всеки отрасъл, универсалните стъпки по създаването и осъществяването на стратегиите. Ще ви науча как да развием мощна стратегия, която води до трайни конкурентни предимства и до висока възвръщаемост. Мощната стратегия обикновено включва активно да развиваме нови неща и да правим съществуващите по по-добър начин. Ще ви покажа 4 основни стратегии и техните разновидности. Ще се подплатя с много примери от опита на чужди и на български фирми, от техните грешки, от техните успехи в създаването и осъществяването на стратегията. Лично смятам, че във фирма, в която мениджмънта има време за стратегия, има рентабилност, има и пари. И накрая ще напишем рецептата за успех, която е качествено управление с подходяща стратегия и добро изпълнение.